Здравейте, приятели, аз съм Джеймс и добре дошли хора в едно ново видео. В това видео, хора, както сте разбрали от заглавието, ще ви покажа най-добрия възможен отбор като цяло в FIFA и в света, общо взето. Така че да, сега искам само да отбележите, че тези карти са направени на 100% от мен, всичко е направено от мен, но при изрязването ми помага един така пич, който ме следи. Благодаря, че знам, че ще гледате в това видео, така че да, както и да е, просто как. Да. Добре, сега да преминаваме просто към отборчето, което е, както виждате в схема 4-3-3. И сега на врата застава най-добрият вратар на света, а именно Мануел Нойер. Така, за Мануел Нойер мога да кажа само, че Мануел Нойер играе уникално с краката, има уникален рефлекс и също така Мануел Нойер има рекорд, който се съмнявам да е подобрен, 1100 и няколко минути без вкаран гол през 2011, 2013 или 2011 или 2010, 2011 или 2011, 2012, не съм сигурен, както и да е. Така, това беше, което искам да кажа, а и то просто вие се знаете, че Мануел Нойер най-добре, така както и да е, да преминавам хора към следващата позиция, която е централни защитници. Така, централни защитници хора съм избрал, разбира се, защитника на Байерн Мюнхен, Жером Ботинг и защитникът на Реал Мадрид Серхио Рамос. Това хора е перфектна комбинация от бързина, защита и игра с глава. Така, и двамата са много високи, в смисъл поне Ботинг, и двамата са доста бързи, в смисъл като централни защитници, и двамата са много здрави и точно заради това съм избрал тях. Те са в топ 3 и двамата, даже мисля, че Рамос е по-добър от Ботинг, просто съм ги сложил двамата с един същи оверал, поради простата причина, че това са така просто някакви мои виждания, но както и да е сега. Както знаете, фен съм на Байерн, просто да, както и да е. Сега, на десния бек съм сложил Дани Карвахал, тъй като според мен това е, след отказването и оттеглянето по-скоро на Филип Лам, това е най-добрият десен бек за момента. И просто, да, между другото, съм избрал да бъде 97 оверал, в смисъл и левия бек е толкова, поради простата причина, че изглежда много яко, ако и двата бека бъдат един и същи оверал. Между другото, левия бек, хора, това е Давид Алова, който е левия бек на Байерн Мюнхен, уникален ляв бек, значи ако, както знаете, той е от школата на Байерн Мюнхен. Тройка централни хора съм, като халфове имам предвид, съм сложил халфът на Реал Мадрид, Лука Модрич, който е най-добрият халф лично за мен, мое мнение. Другия халф на Реал Мадрид, Тони Крос, който е най-интелигентният футболист за момента. И халфът на Барселона, а именно Андрес Иниеста. Така, защо съм избрал точно тях? Защото Лука Модрич има, в смисъл, е най-бърз от тримата. И също така по-дефанзивен от тримата. Тони Крос, за сметка на това, няма толкова голяма бързина, но има най-добрия пас от тримата, а Иниеста е най-техничен. Така че точно заради това съм избрал страхотно трио. Мисля, че и почти всяка една година, да ни кажа, и всяка печелят за най-добро трио като халфове за годината. Така, сега, ляво крило съм сложил, разбира се, кой друг освен Кристиано Роналдо, 99 оверал съм го сложил. Дясно крило също така съм сложил Лионел Меси, 99, тъй като ако сложа Роналдо 98, Меси 99 или обратното, доста хора, така фенове на Меси или Роналдо, ще се разсъдят и ще ме нахранят тежко вица в коментарите, което се съмнявам. Абе, както и да е, просто, както и да е. Просто знаеш, ще ме нахраните, така че заради това съм ги сложил един и същи оверал и се извинявам за снимката на Меси, но просто, в смисъл за тая, че е рус, просто не можа да намеря друга, така, от сегашните, така че да, както и да е. За тях просто нямам какво да кажа, той са двата най-добри футболисти в света, просто нямам какво да кажа, толкова не са те, аз не знам кои ще са. Сега, на върха на атаката, хора, доста от вас може да ще се очудят, други не, но предполагам, знаете хора, че това е единственият и неповторим Робърт Левандовски. Точно така, хора, сложил съм Левандовски. Хора, на върха на атаката е Левандовски, който със своя уникален удар и своя рекорд от 5 гола за 9 минути е един от най-добрите нападатели, да, по-скоро най-добрият за мен, но хора, това е както мое мнение. Така че да, хора, това ще бъде хора, това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така,